Културен център Жолпаскин е отличен със специалната награда в категория социална инфраструктура култура от 35-членно жури на националния конкурс Сграда на годината 2023. Официалната церемония по връчването на наградите в 22-то издание на националния конкурс се е провела в София. Отличието, статуетка и плакет е било връчено на кмета на община Видин доктор Цветан Ценков. Този гениален архитектурен проект, първо на хората, които са го създали преди повече от 100 години, и разбира се на нашите архитекти, които реновираха сградата, съвсем заслужено. Само ще кажа, че журето, което се организира под егидата на Министерство на регионалното развитие и разбира се на Градът Медиа Груп, начало с Венета Кръстева, е над 35-членно. Това са водещи български архитекти, водещи български инженери. Съвсем заслужено този проект, който е финансиран от Европейския съюз и стана благодарение на дарението, което направи организация Шалом на община Видин, получи не първа, не втора, а специалната награда за културни центрове. Градоначалникът припомни, че отличието в националния конкурс Сграда на годината е втората награда, която получава като кмет на общината. Да ни е честита наградата. Тя е втората във втория ми мандат. Първата беше Цар Симеон Велики, също изключително заслужена награда. Невероятен проект. Благодарение на Венци, Бог да го прости, на целия екип на Цар Симеон Велики и на община Видин в предишното и в по-предишното ръководство, така че повода в навечерието на Коледа да ви поканиме е не само да връча на Културния институт на община Видин да съхранява тази свята награда, да изложи на едно от най-знаковите на входа места и всеки, който влиза, да разбере, че тази сграда има своето духовно място не само в град Видин, а в цялата страна и в Европа. Кметът на община Видин, доктор Цветан Ценков, връчи отличието на директорът на Общинския културен институт Дунав Юлиана Димитрова. Ето го, Юля, заповядайте да сложите. И разбира се, това е наградата. Да пожелаем на института на Жолпаскин наистина да се превърне в един от центровете на българската духовност и световната духовност. Тази награда е за всеки достоен гражданин, взел участие в историята и реновирането на синагогата, каза Юлиана Димитрова. Наградата е символ не само на забележителните исторически и религиозни архитектурни характеристики, които тази невероятна сграда притежава, но тя е най-вече символ на всички положени усилия за нейното изграждане и за съществуването и през годините, за нейното реновиране сега. Да съградиш и да възобновиш, да запазиш създаденото са качества, които само най-достойните притежават. Тази награда е за всеки достоен гражданин, взел участие в историята на съществуването и реновирането на Видинската синагога, както и разбира се, за всеки, който ще стане частица от историята и житейския път на културен център Жолпаскин сега и в бъдещето. На събитието присъства общинското ръководство, културни дейци, представители на образователни институции и други.